Познаваме ли се добре ние, българите? Знаем ли кои са мизийци, македонци, тракийци, ашопи, марваци, капанци, гагаузи? Какво ще стане, ако днес или в бъдеще не се познаят и се разминат? Пътищата на тези, които се разминават, са различни. Коя сте вие? Каква сте? Аз ли? Българка. Казвам се Диана, баща ми се казва Димитър, а майка ми Анка. От Варна сме, от квартал Виница. Преди този квартал беше отделно село, което в миналото се е казвало Кестрич. Завърших тюркология в Софийския университет. Как им казват още на виничани? Гагалузи. Не се усмихвайте. Шопи, добруджанци, македонци, капанци, харцои. Всички сме българи. А потеклото ви? Какви ли не са ни изкарвали? Узи, огузи, гърци, турци. Дядо ми казваше бисески булгарс. Ние сме стари българи. Хас булгарс. Чисти българи. Асъл булгар. Истински българи. Това на какъв език? Нашите гагалузи говорят и на някакъв тюркски диалект, подобен на турския, откъдето идва и обидното за гагалузите смесване с турците. Но повечето от песните ни, най-хубавите, са на български. Преди да видим и чуем какво мислят за себе си българите, наричани още гагалузи, ще посочим фактите за тях, които никой не отрича, но които някои премълчават. Гагаузите са се появили единствено в границите на българската народност на езикова територия, откъдето по-късно някои, бягайки от турци и гърци, са се разселили по други места. Всички са източно-православни християни. Материалната и духовната им култура е българска. Говорят и особен тюркски диалект, който те наричат турски. Какво премълчават голям брой чужди учени? Че гагаузите се смятат за българи и че тяхното самоназвание е булгар, българин. Че гагаузин не е народностно име, а прозвище, давано им от другите с оглед на говорения от тях турски диалект. Че прозвището гагаузин се явява едва в средата на 19 век. Че същинският песенен фолклор на гагаузите е само на български език. Че в миналото са били двоезични. Говорили са на български и на турски диалект. Varmış K'ye. Gidiyor. O K'ye diyor ona verilmiş peynir her vakit. Трифон Атанасов, Трифонов, 63. Иван Томов Иванов, 61. В средата на 19 век академик Кьопен посещава в Бесарабия бежанците от българските земи. През февруари 1853 година докладва за това в Академията на науките в Петербург, като отбелязва, че езикът, с който човек си служи вкъщи, не винаги е определящ за неговата националност, доказват тукашните българи, при които се наблюдава двуезичие. Докато едната част от тях говорят на български, други употребяват турския. Приблизително 100 години по-късно съветските учени Умаров, Бигаев и Данилов проучват преселилите се от Бесарабия в Узбекистан и Киргизия гагалузи, за които пишат. Заселилите се по тези места гагалузи се наричат българи, булгар. Така се записват във всички официални документи. По същото време гагаузите в Казахстан са проучени от професора Манжолов, който за тях отбелязва следното. В къщите си държат икони. По произход се смятат за българи. И още едно свидетелство, съвсем от началото на 19 век, в което намираме сведения за Варна, в която тогава, според някои съвременни учени, живеели предимно гагаузи и други народности. Във Варна Минас Бажишкян не намира народност гагаузи, а българи. По-голямата част от жителите й са българи. Назовавайки условно с прозвището гагалузи българите, които са знаели и един особен турски диалект, показваме местата, където са се появили и живеят или откъдето са се разселили.
Това са трите основни области на българския етнос – Мизия, Тракия и Македония. С бележници в ръце, с магнитофони и видеокамера, специалисти-тюрколози от Софийския университет тръгваме за среща с тези, които науката и политиката разпъват на кръст, за да ги убедят какви са. Между нас е първият изследвач на гагаузите у нас, варненецът Кръстьо Баев, както се твърди, гагаузен. Баща му е от Охрид, а майка му от Варна. Мизийските гагаузи днес са в Крайморска Добруджа, във Варненско и Провадийско. В Новопазарско също има българи, които говорят и турски, но те не приемат за себе си прозвището гагаузи. Има ли местни българи? Това са черните българи. Кои са черни българи? Истинските българи. От тях се плашили дори и турците. Казвали: бягайте, черните българи идват. И ние претендираме, че сме от прабългарите. Друг народ тук не можел да вирее. Слушал съм от Хасанаки Папо. Първите семейства са дошли от Стара България. От Казанлък, Стара Загора, Котел, Ямбол, Сливен. И ние сме се родили гагаузи. Откъде са старите родове във вашето село? Откъде е вашият род? Шопски род от различни места. Дошли от Котел, Еркеч и Бяла. Нашият род е дошъл от Одринско. Одринско, Бещепе. От Каспичан. Керчовият род е от Кривня. Хору Стоян са от Елена. Знаем, че един от прадядовците на Диана е от Дебър, Македония. Минаване на нашите българи, балканджи и тракийци към гагаузски език наблюдаваш ли си? Ами много. Тук мога да ви кажа много родове, ама трябва да ви ги напиша. Ами, дошъл дядо Кънчо от Балкана и сина му оженил се за гагаузка и сина му носи името Милтиад. И сега в Толбухин оглавява земеделската дружба, наш каваренец, беше мой ученик, Кънчо Милтиадев. Кръстен на дядо си, но баща му пък е Милтиад, защото майката гагаузка. Това много примери такива мога да ви дам. Българи дошли от Балкана, оженени за гагаузски и тук приели турски език. Може ли да се говорят в едно семейство и двата езика? Турски, аз пък не обичам наша, а тя да приказва турски. Да ви вам приказва, тя от червенци, за ти не искат. Тя повече на български говори. Аз на български говоря, а той турски му отговаря. Пазят се много интересни спомени и предания за турско време. В село Михалич ни разказват как било основано тяхното село. В някакво недалечно село живеели двама братя овчари. Една година турските чиновници поискали данъка беглик в троен размер. Не се съгласили братята и започнал тормоз. Единият от братята, Михал, се ядосал, ударил обирджията и го убил. Подкарал стадото си и дошъл в землището на село Михалич. Тук имало гъста гора. Сякал дърветата и проправил път за себе си и за стадото си. И пак го хванали. Казали му: или ще станеш турчин, или ще ти отрежем главата. Потурчил се. Дошъл и брат му българинът и основали нашето село. В нашето село Хаджиоло Мехмедеминовият род е от този Михал. Покровителствувал българите. Така е. Кръв е това. Тегли. Bulgarlardan ötürü hiç vermezse toz konmaz.
Сега, тук има турски кмет тогава. Кмета взимат разрешение от кмета българите. Казват, ще почваме и ние искаме, казва, как вие се отивате да се молите, казва, на джемия. И ние искаме да идем, казва, да се молим на нашата църква, казва, искаме да направим. И той тогава казва, щом тъй, почвайте да носите, казва, камъня. Добре, ама българите, нали, бързат, искат да строят, почнали да носят. Турците са дигнали, не може, няма да дадем да строят. Арестуват ги, които носят тук, да кажем, 3 души, арестуват. Тогава пък ние сме имали един Терзи Васил тук. Той е много помагал на кмета, на турския кмет. Казва, абе виж, казва, аз толкова услуга съм направил на вас, а вие защо не давате, казва, и ние да строим, казва, църква. И наши хора искат да отидат да се молят, казва. Тогава казва той, вижте тук, казва, аз ще пиша, казва, едно писмо, ще отидете при султана, казва. И той, като прочел, казва, щом те са съгласни, и аз съм съгласен, казва. Подписва се и тогава този турския кмет се ядосал на турците. Прягайте каручите, казва, сега ще носите, казва, на българите камъни, казва. До освобождението на няколко пъти е пръскано българското население. Бягало е, както казах, или към Балкана да се крие, или пък заедно с руските войски отиват, както знаем, и чак Таврическа губерния и така нататък е населена с българи, които са напускали родния край и са отивали, за да се спасят. Русия решила да освободи България. Русия казва, България освободихме. Буржуазна Румъния провежда последователна политика на обезбългаряване на Добруджа и по-специално на денационализация на гагаузите като българи. За да избият от главите на гагаузите, че са българи, и за да, защото политиката беше такава, да обезбългарят Южна Добруджа, те им доведаха турски преподаватели от Цариград, от Истанбул, и в каварненските училища имаше румънски училища, но имаше преподаване и на турски език, защото бил родният им език на гагаузите. Така и беше и в Българево, в Георго Исо тогава. И в края на краищата се стигна с тази пропаганда да пращат в Истанбул завършилите вече тук основното си образование, да ги пращат да учат в Истанбул, да взимат средно образование турско. И няколко души мои ученици отидаха, но като разбират каква е тенденцията, че те искат да ги потурчат, повечето от тях се завърнаха. Годините, когато аз бях директор на българското училище, ние имахме доста деца гагаузчета, които идваха в българското училище и съгласно закона на румънците, че не могат гагаузчета да бъдат в българското училище, а само българщета, тя ги подведаха като друга нация, дадаха ги под съд, но те в съда отстояваха правото си на самоопределение. Ние се чувстваме българи и следователно пращаме децата си в българско училище. Но тормозът спрямо тях беше по-голям. Разказва местния каварненец Драган Гочев. Нашите въпроси нямат край и... Свърши ли са? Чекай. Коледа, да. Какви празници имате? Боже! Коледа, Иванов ден, сурваки. Правят Там тиква той клочките
За мъчица коладеле, Боже майка коладеле, от измажден коладеле до Колида коладеле. Сурва година, живо здраво пак до година. Стигаме до особения турски говор на гагаузите, заради който те получават своето прозвище. Не толкова този говор, колкото двоезичието е характерно за гагаузите. Ето как става това на практика. Cinsin nereden gelmiş? На турски така. Türkçe. Hangi köyden? Ben bildiğim gibi дядомдан. Тъй като madem ihtiyar gibi anlattırdı bana ki onun cinsi o Sebutu. Gulica, Еркечко, oradan gelmeyiz. Събрали са на А сега една приказка на чудесен народен език. Отиват да мелят, нали, брашно. И почнали да се хвалят. Кой има хубава дъщеря? Хвалили всички, че имат хубави щерки. Един милничар е рекал да излей пък най-горе. Той е казал пък, моята дъщеря приде от слама злато. И той вече се чува, чува той до царя. Царя като слушал да приде от слама zlato, ya vikmeti yana milniçara dışarıda babacığım. Kimse bilmezdi Bulgarca. Hepsi Türkçe konuşurdu evlerinde hepsini. Като започнем първо отделение, тъй обръщам ги на български. Аз почти турски не приказвам. Затова моята майка, баща е значи приселен, дошъл от Балкана. Майка ми, която тя от друго село. Той тук се оженил от Кантарджил, взимал жена гагаузска. На моята майка е. Те са свърнали всичките турски. Не знаят хич български език. Като се оженила майка ми, като дошла тук снаха, сега хич не разбира български. Няма училище по него време, няма с кой да й придума български. Дада ми казал на семейство, на булката никой няма да говори турски, български. И не разбира. Ще се научите. След той като се разсожда, може вънка работи, прислушвал се, а свикървата на снахата, на булката, турски приказва. Влизал вътре, че но гълчени, но подсуване. Ти си на булката нищо не казва, на свикървата. И майка ми чисто български приказваше. Аз като се ожених, сега взимах, тя знае български моята. Сега приказваме на мене турски, аз нямам идея приказва турски. Тя забрала. Като работиме от някъде, тъй било, обажда се турски. Аз мълча. Мълча. Тя един път, два пъти ще вика, тя ще се сети. Ще каже, ти не ли чуваш, бре? Чух сега. На български се обърна. На български като се обърна. И после моята жена, ние на сватба ходиме, млади хора, нали, тогава, къде ще да е помежду каква публика, с другите турски ще приказват, на мене турска дума няма каже. Изобщо само български песни пееха. Лазарки също, други обичаи. Вейнико, защо рано събуди. Това са друга. Защо ме рано събуди, тама бях сладко заспала.
обичай да кажем на певиците «Добре сте попяли», за да ни отговорят «Добре сте послушали». В Ямбол сме. Михал Пастърмаджиев, роден е в Лозенград, окончателно се установява в България през 1926 година. Не е гагаузин, но е обиколил цяла източна Тракия и познава гагаузите много добре. Да чуем какво разказва за тях. Българско училище. Гагаузи в града имаше много малко, но имаше села гагаузски. Кои са тези села, имената? Например, Карали, Карамасли, Лефеджи. Това са лозенградски села. Карамджак, Кызылжик дере. Това са чисто гагаузски села. Другите села гагаузски са по-нанатък, те попадат в Одринска епархия. Одринска епархия попадат. Там има други села, които аз съм удил. Залъв, Асланли, Шараплар, Хаску, Хавса. Хавса е град. Да. Тия гагаузски села съм ходил. Олпаша? Олпаша, да, и Олпаша съм ходил. Да. Отидахме на една седенка. Те имаха едно момиченце Тодора. Тодора беше на 15 години или 16. Аз бех, разбира се, много по-малък. Майката каза, ще заведеш Тодора на седенката. Белеха царевица. Там седейме, що седейме, приказваме. Те пеят некоя и друга турска дума, гагаузска. Останалото български, чисто български песни пеят. Песните им са български. И помня си добре песните. Фанали са на пояса и играят. То наше огади, то не моме, то не. Български песни. Аз ще умра, мамо, и така нататък. Продължават пееците. А да е имало случаи с турци да се смесват? С Турция е много мъчна работа. Гагаузин. Българите ние по-лесно се смесваме с турците. Имаше арнаути, гагаузи арнаути. Какво е гагаузи арнаути? Това са Залъв, Асланлар, Шараплар, тия трите села. Как да го разбираме това гагаузи арнаути? Арнаути ги нарича, пак са гагаузи. Турци си говорят, християнска вера изповедват, такава както и гагаузите. Стоян Михайлов Стоянов. Така, на колко години сте? На 77 години. Родом откъде? Родом от село Олупаша, Одринско. В Стара Загора се срещаме с олпашанци. Село Олупаша. Коя година сте раждан? Коя година сте раждан? Или на колко години? 1882. Бягайки от турците, одринските гагаузи се пръскат в България и днешна Гърция. Баба Стоянка има 2 деца в Гърция и в България. Сега е дошла на гости. Сега ще се срещам с каракасъмци и отново с олпашанци. Имаше ли гърци в гагаузските села? Не. Гагаузи. Всички бяха гагаузи. Имаше ли местни турци в Одринско? Не. Всички са дошли от България. Гагаузите избягаха в България. Защо избягаха? Всички избягаха в България. Защо? Защото турците гонят, колят. България обича гагаузите и ги събира. Кандыр, toplayacak. Гагаузите обичат България. Когато навлезе българската войска в Одринско, стори ли ви зло? Не. Как ги посрещнахме? След Стара Загора и Ямбол търсим одринци из селата на Ямболския край. Голям манастир, 24 юли 1984 година. В дома на Христо Костадинов Христов и Руска Димитрова Христова. И двамата 80 годишни земеделци. Бай Христо от село Азатли, Одринско, нали? И баба Руска от Олпаша. И Чу се, че турците идват и баща ми каза: аз ще отида в България.
Дядо Иван ще дойде и ще ни отърве от турците. Дядо Иван gelecek diyor, bizi kurtaracak Türklerden. Dядо Иван demek Rusya. Gittik orada Избягахме в Урло, Димотишко. Урло. Orada. Kuma al benim yağlığımı oradan da. Orada durduk. Седяхме там 3 години. Казаха, идват гърците. Хайде обратно. Защо отидохте там? Защото Димотишко беше в България. Дойде свако ми и каза: това са гърци, бе, не са турци. Но баща ми отсече: аз съм българин. Във вашите села имаше ли турци, гърци? Нямаше такива. Нямаше гърци-турци. Езикът ни не е турски. Езикът ни е караманлийски, добруджански. Среща с затлийци. През 13-та година турците ни изгониха. Не станахме нито турци, нито гърци. С гордост заявяват нашите домакини. Ето какви песни са пели някога нашите гагаузи в Одринско. Мен само така, че не мога да ги пия пък. Слънцето бърза да зайде. Димитър чекъм захваща с негова сестра Еленка. На Еленка дума на Брайно. Брайне ли бате Димитра? Нали ни мама поръча? Слънцето зайде, не зайде, нази в село да зайде. Брайно Еленки думаше: Еленко, моя сестрице, а я викни сестрата запей, от едно гърло 2 гласа, от един език 2 думи. Еленка дума на Брайно: не мога, братко, да викна. Тук е близо гората, гората пълна с хайдути. Аз имам любия хайдутен. Ще чуе, братко, ще дойде, мене с него ще вземе, на тебе глава ще отреже. Други някоя? И тая ще ви кажа. Залюбила е Карадена. Карадена Чобандио. Откакто го е залюбила, сега става 9 години. Той пред стадо не е отишъл. С нощи вечер га отиде, кучата го не познали, налали го. На овчари са нарукали: ура, ура! Хърсъс гелди, чобан баста, коюн чалда. Ако в Мизия и Тракия срещахме хора, които допускаха да бъдат назовавани с прозвището гагаузи, наред с народностното им име българи, то в Македония това се оказа напълно изключено. Опитите за денационализация на македонските българи, употребата на определението турци-християни за някои от тях, които говорят и турски, бяха направили тези хора болезнено чувствителни към темата българи. Те не само, че никога не са се наричали турци или гагаузи, но не са били така назовавани и от своите съседи. Техните потомци, опасявайки се, че информацията, която ще ни дадат, може да се използва за антибългарски цели, отказаха да застанат пред камерата. Оправдаваме тези много препатили българи. Все пак искаме да ви разкажем за тях. Със съзнанието, че гагаузите са толкова българи, колкото и всички останали, накратко ще представим тези наши сънародници от Зиляховско, които говорят и на турски. Познавачът на Македония Васил Кънчов, като прави уговорката, че за някои селища информацията му не е съвсем точна, пише за Зиляховско следното. В местността Зъхна се намира турско население, което изповядва християнството. Център на това население е Зеляхово. В близката околност на Зеляхово турци-християни има в село Долна Нуска, в Порна, Оряхово, Зъхна, Толос, Старосяр, Горна Нуска, Русилово и Егридере. Техният брой е около 4000 души. По-нататък следва текст
съдържанието на който силно е огорчило зиляховци. Намират се под духовното ведомство на гръцката църква. Имат гръцки училища и се наричат обикновено гърци, но гръцкият език им е всъде чужд. За забелязване е, че русиловци пеят български народни песни без да ги разбират. Ближното село Карлъково, което сега се брои чисто българско, е обългарено турско село и турският език още не е окончателно изпъден из него. Старите са двуезични, а младите говорят преимуществено български. Атанас Василев Ангелчев, роден 1889 година в село Карлъково, Зиляховско, живеещ в град Гоце Делчев по професия учител. Решава да изправи тази неправда спрямо своите земляци, които никога не са били други, освен българи. Писмата на Атанас Василев до свой приятел в София, в които описва живота си, родния си край и дава ценни сведения за населението в Зиляховско, Драмско и Сержско. Опитите да се предотврати цитирането на Васил Кънчов в изданията на Българската академия на науките не дават резултат. За по-голяма убедителност Атанас Василев написва спомените си и ги изпраща в едно издателство. Отново никакъв резултат. Ето някои извадки от писмата и спомените на Атанас Василев. С моите спомени гоня две цели. Първо, да се отзова на отдавна умрелия вече стар географ Васил Кънчов, който бе писал: добре би било, ако по-вещи познавачи на отделни покрайнини се погрижат да посочат опуснатите грешки. Аз, син на българин от Карлъково, твърдя, че грешка е, че Карлъково е обългарено турско село. Татко ми Васил Ангелчев, син на Ангелче Кирков, е роден в същото село към 1850 година. Дядо ми Ангелче Кирков, син на българина Кирко от същото село, е роден към 1820 година. Прадядото Кирко е син на българин от село Карлъково, роден 1790 година. Такова е положението на 200 български семейства, жители на село Карлъково, или все българи, синове на бащи българи. В град Сяр е открито българско педагогическо училище. По-будни българи от Зиляховско разбират значението на просветното дело в Македония и изпращат синовете си да се готвят за български учители. Между тях е и Атанас Василев. Там се поражда неговият интерес към описанието на народния бит и култура, към фолклора. Благодарение на неговата събирателска работа, днес знаем какви гагаузски песни са пели зиляховци. Ето една от тях. Вай ти, Радич, добър юнак. Радич коня подковава, кове сребърни пирони. Коня кове, кон не стои. Радич на коня си вели: брез той коню да текува, че ще вървим за невяста. Както ходи невястата, тъй ще ходиш и ти дребно. Като стигнем портата й, ще се кланяш чак до земи. А конят му отговаря: неща жена да ме яха, а най-Радич добър юнак. Кога коня тропне, хрипне, юнак Радич да подрукне. Българската народна песен за гагаузите е била винаги неписаната книга история за тяхната българска същност и душа. Тази песен е била и е живот, ласка, обич, тъга и мъка. Ой, овчарю, говедарю, изведи ме от тази гора Оксенова. От тази гора Оксенова да погледна нашето село Огенгоре. Нашето село Огенгоре, митламите, нека горе, нека мите. Нека горе, нека мите, да измите моята майка и моя татко. Моята майка и моя татко, те родили 9 деца момичета. 9 деца момичета, всяко село пойно дали, за мен село не остана.
За мен село не остана, а пък мене камиларен да им паса камилите. Да им паса камилите, камилите пущините, денем лежат, нощем пасат. Денем лежат, нощем пасат, посред нощта вода пият. Народната песен е и остра, отровна стрела, която се изпраща към този, който я заслужава. Омръзнало на гагаузите да посягат на тяхната българска свяст и чест на името им и се възправили срещу посегателството с предизвикателство, като изпели песен за вечни времена, която да се помни и знае. Пашата Георги домаши, Георгили серебя звала гаряна, ази сам Георгена мислил. Ази сам Георгена мислил, я тебя да потурча на меня, гювя да станешь. На меня гювя да станешь, на висок чердак сидишь, с наргиля тутун пушишь. С наргиля тутун пушишь, Георгина паша думаше, пашоло, пашо ефенди. Пашоло, пашо ефенди, десе и чуло видяло, българин да се потурче. Сините да си затворя. Аз ще се пашо потурче, ако ми, Пашо, разрешиш. Аз си имам, Пашолю, в този Балкан голишки 9 сюри и все свини. Свините да си прекарам през Цариграда голяма, през Алилбейска чаршия. Свините да си затворя в Султан Селим джамия. Месото да им продавам на турци и бели кадъни. Де се е чуло видяло българин да са потурчи.